в следващия ден на моето турско оцеляване. Днес ще ходим да караме АТВ-та. Надяваме се да вали, за да стане по-готино. Как да направим един джогинг? Опа, джоги! Оу! Мако! You want helmet or not? Someone? Можем без каски, бат. You need helmet, mask? Българи, бат, те с бели дробове, какво са преживели? Или няма преживят? Как АТВ-та, бе? Ние сме два. Трябва бъги да караме. Не, бе, смисъл е тако с бъги, да, не АТВ. Ти как се качим двамата ти от... Some of us are for two people. Yes, I know. Just first I give information. Okay. Just please, we never passing each other. Each quad between minimum 5 meters. It's very important. Please, when we are driving, we never play with phone. We don't try to drift or something like this. I say many times, please. But our team, I know. They don't say please. They get your quad. You have to be loyal. Кои са двойните? Опа, така, момче. Big ones. Няма ли да караме тия двойните? Мато и дърпа, Янко, по-болеки ще тръгва. Един кой се стане. Малечко, така. Айде, майка! Добре ли? Усеща ли се добре? Добре. С спирачката виж как е, да не е много. А, така, момче! Чакай, бе. По-полека, да. Има дистанция. Доста свикла, аз Яко, я? Ти като тротинетка да се кара, бе. Много прашно било, къде е прашно, бе, брат. А, така! Няма да го жалиш. О, камъчета! Това е! Ей, че има камък, ще се обърнем. А, ти да пазиш, бе. Това е цяло скорост, Чакай. Ей! Трябва да вари. Влезат скорост, бе. Нямаме ръчките си. Който има? What? Как така? Ясно. Разгомени са! Ай, падна веригата, матко. Падна веригата! Добре да им дадат елото на нас, те да продължат двамата. Пак сме ясни. Окей. Айде, мачкай. Той е по-яковат. Айде! Добре сме! Километраж. Това е! Колко върти? 15-16. Не, на мас, мема е, да ни го размалеза. Пали се, обърним се. Мокричко. О, че фърли да има! Така! Леко, че фърля много отзад. Завида! Давай нищо. Имам и кликбейт за видеото вече. Пуснахме се, щупихме губа, пукнахме губа. Давай през вода. Пак е чети, Кажи ли, какво е голямо? Брейк тайм. Спряхме малко да починат АТВ-тата. Я гледайте какво става тук. Гледайте отзад какво става. Бате, той е брутално. Има и някакви кончета тук. Има конна езда, има някакви малки кончета също. Тук не се вижда кучета са обаче. Сега ако бях взел дрона тук с нас, ама аз да я знам, че спирам. Как ме яд? Не. Наши няма такива. Като рокер се чувствам. Добри кажеш. Има мощ това обаче. Отзад обаче се усеща по-добре. Отпред не е толкова добре. Отзад е добре. И за кой искат книжка за тива? Знаци ли има, какво? Цял ден мога карам тебе. То много яко. Нещо пука те като натисна. Малко май са на много килограми. Пака да къмиша да изгори. Много топло е. Малко да изтръпнем. Ако бяхме се обърнали така. Ама бе, как ще обърнем? Той има аз също с тирачка. Пак изпука нещо. Пак пука, ба. За контента мога да се кара много. Thanks very much. Върнахме се в хотелчето. В момента е 12 часа горе-долу. Мале, как съм изгорял. Ужас. Идеме след малко да обядваме. После, какво ще правим? Спа. Не ми се ходи на спа нещо, бе. Брат, само да идвам тук да спа. Не искам да спа, искам да жира. Ще видим дали ще ходим на спа, не знам. Нещо да ти кажа, не ми се кисне едно място. Искам да плая някъде. Се наям и отивам на аквапарка, бе. Или не, се наям и отивам на външното ядене. Пак да ям. Ма ще може и да пия. Кола. Допето ли си бърза с това? Ми? Ръцете. Ръцете? Измих се.
Я да го видя, дай. Горката кърпа, Се изпере. Ай, вари го перя. На ръка, с сапунче. Има сапунче. Ай, ще видим на обяд какво ще едем. Деве се върнах от волейбол, играхме навън на плажа, но имаше много хора, които са чужденци и не исках да снимам, понеже просто ми беше кофти. Получи се много готино. Нещо направих на кръка, само леко ме поболява, ама малко мина. Влязах в стаята, изкъпах се и сега отивам навън да прегледам клиповете, които съм направил сега, да ги сортирам по отделни секции и през това време дали ще хапна нещо. След това сме на вечеря. Някъде към 8:30, 9 без нещо, ще ходим на амфитеатър. Ще ходим на амфитеатър, ще заснемам малко кадри с дрона и се надявам да се получи готино. Не знам какви игри ще има. Ако има някои игри, които ми харесват, мога да се включа, понеже викат хора в публиката. И да, сега отивам на външното парче, понеже вечерята още не е готова. Тук сме в едно магазинче с много джинджури и всякакви сувенири. Има малко музика, надявам се да не е копирайт. Ама то ще се разбере. Има много готини магнитче и всякакви такива дрънкулки. Между другото в Турция не се пазаруват злата и сребра и така нататък, защото всичко е фейк тук. Абе, за утре дали ще ми трябва шапка за корабчето? Защото аз нямам. Има всякакви магнити. Ето тук ме кефи. Ето, защото са някакви такива по-ефектни и интересни. Одеве се върнах от закуска. Сега чакаме, трябваше 8:45 да сме навън всички, ама няма никой. Отиваме на разходка с корабче. Доколкото разбрах, ще може да скачаме от корабчето. Взел съм GoPro-та, дронове, всичко. Надявам се да заснема хубави кадри, ще видим. Абе, си почакаме тук. Косу. Бяхме тук. Само делфини не снимах, защото нямаше. Последен ден. Ама така, какво правим? Идва си времето за всяко начало на всеки край. След половин час чакане на асансьори, след още час пътуване, сме в Измир. Сега търсим някъде да хапнем нещо, защото положението е гладен стомах. Не става. Ако има някъде нещо интересно, взел и дрона сме, ама тъй като гледам, не знам дали ще. Дойдохме на рибния пазар, бате. Тук е смърдина. Ужас. Майко. Но не бих си купил нищо от такива пазари, човек. Рибата стои, мухата я накацала. То е нещо страшно. Майко. Колко риби, бате. Не са някакви малки такива. Абе, ние не можем да се върнем сега. Това, ако се върнем сега наляво, забием какво ще стане. Я ще разберем. Би трябвало да се върнем от начало. Реших да приключа сериите от епизоди тук в Правец. В момента се намирам тук на една чешмичка. От много време съм си набелязал това място да направя някоя снимка с дрона, обаче исках по залез. В смисъл в момента даже той залеза вече, заминава вече, ама искам като се стъмни малко да направя малко снимки тук, защото просто е брутално. Една полянка е, има си беседчица, работи. Не знам тук дали мога да дойда в тротинетката, понеже в момента съм е паркирал отвън на главния път. Да, аз мога да вляза тук с тротинетката. Отиваме да вземем тротинетката тук тогава. Аз не знаех, че мога да вляза тук с тротинетката. Защото минах по един мост и си мислех, че само там... never mind. Има някаква вода тук, човек. Моля, това защо? Като някакво езерце. Сега ще го покажа. Ще какво е готинко. Тук явно само с кола може. Даже и с кола не знам дали е много окей са идват тук, понеже не знам колко е дълбоко. Не е много дълбоко. Опитах се да посетя всяко едно такова местенце в Правец. 100% има още някъде. Руския паметник, примерно, не съм ходил. Обаче така и не ми остана време да отида до там. Може и пък да отида, знали, че ама нямам офроуд гуми. Пък дори и да имам, трябва да отида до сервис в София, че да ми ги сложат.
малко тъпа работа, ама ще поизчаквам някъде още към 1 час. В момента е 8:15. Ще изчакам към 1 час да се стъмне или поне да стане малко по-мрачно, да видя дрона как снима вечер. Ето тук е мостчето, за което ви говорих. Мястото е облагородено с съдействието на служителите на Siemens. Ето тук надолу. Заминава някъде тази вода, аз не знам къде. Даже не знам дали има риби в нея, не съмнявам, тя е някаква мъничка. Но ето, като цяло в тази част на правец съм, да се вика задната, все оттам е Етрополя. И от тук искам да вдигна дрона и да отида към града, за да видя как изглежда, как ще ми липсва този град. Няма. Ще го посещавам редовно със сигурност.